Обаче тези хора, които са необвързани и ръкопляскаха, те знаят, че има едно много негативно нещо да са на 33 и да си все още не женен. Това е все още да имаш жива баба. Защото бабичките, когато внучето в един момент мили 30 така и още не е жена, за тях вече няма друг смисъл в живота, освен да му натяква да им прави правнуч, нали? Моята баба, примерно, вече и дързо си кръстани и дава удоволствие в живота, нали? А това бас як е сериал, там бащата чука дъщерята, тя има сестра от неговата. Нали? Баба ми само единствено, само ме тебне вкъщи, така, нали? Когато излизам, за да ме пита, нали? Къде отиваш, баба, при булка ли отиваш? Нали? Постоянно само да ви се оправам пред огледалото. Баба, кажи къде отиваш, кажи, че при булка, че ни ми остава много време живее. И това ме дразни баба ми, защото аз сега пълно оправям се и тя, къде отиваш? Викам, то беше лятото, спомням. И аз отивах на гей парада, нали? Но чакай, това не е за полицмейк. Не е това, което си мислите. Пич, не ми се усмихвай. Не. И отивам съпортвам, приятели, нали? Отивам съпортвам. И бабата... И сега какво да обясня бабата Кел Парад? Там по нейно време Кел е нямало, нали? Викам, бабо, излизам, отивам на София Брайт, нали? А бабата така... Ох, да е баба! Айде успехи да да не се прибереш сам! Бабата, нали? Бабата... бабата е разбирал, нали? Тя иска да има правнучета, нали? Защото тя стои на пейката пред блока с другите бабички. И те вече имат правнучета, нали? И поне си имат някакви дръзги. И те всичкият драз на другите бабички моите и почват се хвалят такива с правнуците свечи. И първата почва, гледа баба ми, е, той е моя правнук, работи в HP, управя компютри. Другата и тя да надгради така почва, не? Е, моя работи в автосервис, управя коли. Третата да не остане по-назад и тя, е, моя педераст, управя другите талони.